Добър вечер, приятели! Здравейте! Да изчакаме дежурния от ДАНС, че днеска е малко късничко. Плюс това и киндия отдавна мина. И най-вероятно, този безобразен Do Not Disturb. Няма го. А ето колегата от ДАНС се включи. Колега, техниката работи ли? Давид, здравей, драго ми е да видя, привет! Приятели, днес ще бъда максимално кратък. Събота е, както казах, колегите от ДАНС и Киндия отдавна мина, сигурно вече повръщат и на всичкото отгоре ще им се наложи да пускат ухера и да плюнчат химическите моливи, да водят записки. Здравей, Григорий, здрасти, Гиби! Марията, здравей на теб! Кристина, Елена и всички останали. Малко късно, както казах, но от сърце. Все пак не бива да пропускаме радостите и днес, без да ги оформим в един порядъчен контракоментар по въпроса. Първо, като вчера, нека да разгледаме вътрешно-политическия живот, обществения живот в страната. Чета, признавам си, нямах време така да търся днес. Четох Facebook статуси, възмущение изразява цялото така справедливо Facebook воинство срещу някакви изказвания на Корнелия Нинова. Приятели, моля ви се. Здрасти, Вера, радвам се да те видя. Срещу някакви изказвания на другарката Корнелия. Това, което успях да прочета в прав текст като цитат от нея, е, че Корнелия обещава, другарката Корнелия обещава не е национализация, защото тя не използва тази думичка, но така не че, посочвайки като проблем на тези близо 30 години почти на прехода, тя посочва, пак нали, преразказвам, парафразирам думите и като сериозен проблем това, че държавата е изгубила контрол върху водещи предприятия и сега тя не трябва да губи. Нали, едва ли не, като вземат другарите властта, предприятията водещи, дава се за пример естествено БГА Балкан, естествено. Даже съм впечатлен, че не е споменала Костов. И знаем, че напоследък от доста време насам, между другото, той е виновен за почти всичко лошо в страната. Единствено мисля, че няма пряка вина за това, че българският национален отбор по футбол от 20 години няма загуба на световно първенство. По проста причина, че, както знаете, не участва. Но, да се върнем на обещанието на Корнелия Нинова, като вземат другарите властта, отново държавата да сложи ръка върху водещите предприятия и за пример беше дадена българска авиацията БГА Балкан. Приятели, мисля, че наистина превъртяхме прехода. Вчера мисля, че беше, споменах няколко думи във връзка с това, че, само да видя, някой нещо ми пише. Да, както и да е, ще ви отговарям после на коментарите. Между другото, сега понеже погледнах, ако желаете, ако смятате, че е необходимо, споделяйте това видео. Апела ми е, по принцип, ето видях, че и Томата се е включил при мен. Здрасти, Тома, добър вечер. Между другото, можем да довършим, да продължим разговора. Не сега, разбира се, че сега малко ще стане прекалено импровизирано за събота вечерта в 11. Но утре, други ден, можем да продължим разговора за тези неща, които ти направиха на те впечатление, съдебната такса, Пирин и други от този спектър. Така че детайлите ще ги уточни в чат. Ако разбира се, приемаш поканата. Но за всички останали, споделяйте и не само това, което нали, аз споделям с вас, а следете кой още се включва. Дадох за пример Томата, който много често прави също такива коментари, защото подобен род комуникация е единствения надежден начин да преодолеем информационната мъгла, в която ние пребиваваме от много дълго време. Но връщам се на темата. Превъртяхме прехода. Вчера ви казах няколко думи за това, че Свободна Европа се връща в България. Приятели, независимо от това дали отново редакция ще бъде пълна с агенти на Държавна сигурност, все още кадри има. Ако се постараят, могат да намерят достатъчно такива. Реферирам директно препратка правя към публикация в Клуб Z, в която се говори на базата на информация от осведомен източник, че
даже се дава конкретно име на евентуалния бъдещ шеф в редакцията, който е агент от Държавна сигурност. Алекс, привет и на теб. Та, приятели, уверен съм, че ако другарите, айде, нека не са другари, господата, дамите и господата, натоварени с възстановяването на редакцията на Държавна, на Държавна сигурност, с възстановяване на редакцията на Свободна Европа за България, ако се постарят достатъчно, могат да намерят достатъчно агенти на Държавна сигурност, които да, така, да допринесат. Но, както ви казах, факта, че другарката Корнелия заговори за одържавяване на ново на водещи отрасли, на водещи предприятия, ме кара да мисля, че се връщаме там, откъдето тръгнахме. А именно, държавна икономика, планова икономика, държавни предприятия и начало на прехода с Радио Свободна Европа, да видим дали ще има достатъчно ченгета да се вземат отново с основните функции. Кои бяха основните функции? Разбира се, аз няма да се изживявам като експерт по прехода. За тази цел ще ви препоръчам да следите примерно сайта държавнасигурност.com на журналиста Христо Христов, който за мен е, може би, извън всяка конкуренция, изследовател на архивите на Държавна сигурност. Та от неговите публикации, от други коментари на хора, които следят темата, ще научите, ще си припомните, ще затвърдите разбирането си за това, че всъщност прехода беше най-успешният криминален сценарий на комунистическата партия, на елита на БКП, ЦК на БКП и на службите. Разузнаването и Държавна сигурност. Много пъти, много се е писало по въпроса за това как точно в началото на прехода, малко преди това, малко след това, няма никакво значение точно в коя времева рамка от еди кой си до еди кой си месец, но по това време, в началото на прехода, примерно, криминалните канали за износ на, за контрабанда на наркотици, за контрабанда на оръжие и така нататък към арабския свят, оттам насам, които са били под крилото на Държавна сигурност, те бяха овладени, те са били овладени от удобни за другарите или директно комунистически величия, или директно ченгета от ДСЕ и от разузнавателното управление на Министерство на народната отбрана Румно, или пък от криминални типове, които бяха просто инфилтрирани в съответните среди, за да свършат тази работа. Ще отворя една скоба, ще ви разкажа един случай, който го знам директно от мой познат, няма да кажа, че е приятел, защото се старая да не поддържам близки отношения с такъв тип хора, който е бивш квартален милиционер на един от кварталите, в които съм имал удоволствието да прекарам своите юношески младежки години. Той ми разказа как в ранните години на прехода, тогава не знаех още за тази дълбока, така, как да го кажа, информационна система, която МВР поддържа, и говоря ви за преди повече от 20 години информация в началото на прехода, този човек ми разказа как при него са идвали хора да му искат списък с няколко основни групи криминално регистрирани български граждани. От него тогава научих, че те са най-малко три, условно казано, категории. Такива, които са абсолютно непоправими рецидивисти, такива, които са преминали през някакъв рехабилитационен период и са се възстановили по някакъв начин, са се реасоциирали отново с обществото, т.е. водят нормален живот, но просто имат криминално минало. И такива, които подлежат или по-скоро са съвсем така леки, дребни неща и така нататък. Между другото, ще отворя на скоба, аз научих наскоро, предвид на това, че имах там едни преживявания в Трето районно преди години, че имам също такава регистрация, която ще поискам да бъде заличена, защото делото вече приключи. На път съм до съда, надявам се да спечеля дело срещу България, но аз също имам такава регистрация с код, еди къв си там, от 1 до 9 мисля, че са кодовете. Знам си кода какъв е, което означава точно това, което той ми обясни там при една проверка наскоро. Един полицай, между другото, учтив, ми се извини, много се извиняваме една вечер в метрото, обаче просто трябва да направя рутинна проверка, ако може, документите, алабал, и аз му казах, виж какво знам, това ми е генето, направо ще ти излезе там, че имам един арест, и той се засмя, вика, да, имаш наистина, и ми каза, кой е кода. Приятели, в началото на прехода, при кварталните, които са преките, как да го кажа, пряко контролиращите, нека го кажем така, противообществените прояви на неформалите, тогава хора, които ходеха с дълга коса, или хора, които слушаха пънк, или хора, които слушаха музика, такава твърда музика, или слушаха, примерно,
Радио Свободна Европа, да речем. Не, те не бяха просто неформали. Те към тях държавна сигурност се отнасяше по друг начин. Но, така е, че тази категория младежи, които пиеха бира вечер по градинките, така наречените неформали, прекия им наблюдател, нека да кажем така, един от многото, беше кварталния милиционер. Аз с него се познавах, Пашов се казваше на тогава. Не говоря за него, просто сетих за първия ми квартален, като живеех там зад халите, наблизо в центъра, зад партийния дом по-скоро. Та с Пашов, другаря Пашов, другаря старшина, не беше старшина, някакъв там, не му знам, не му помня чина какъв беше. С него съм се виждал, говорил съм си, викал ме да ме профилактира там, да ме разпитва. Знаеш ли кой открадна на съседите компотите от мазето? Знаеш ли кой открадна на съседите тръбата за фуники от антената, нали, да стреляме с фуники и така нататък? С това се занимаваше Народната милиция по отношение на тинейджерите. И един такъв милиционер ми разказа в прав текст как при него хора от съответното политическо ниво са ходили да му искат този списък на такива хора от квартала, нали, които имат тези няколко вида регистрации криминални, включително и тези, които са най-тежката категория, абсолютно непоправими рецидивисти, които фащат ги, арестуват ги, съдат ги, пускат ги, фащат ги, арестуват ги, съдат ги, нали, общо взето техният живот преминава, знаем как, по един много специфичен, почти филмов начин. Приятели, превъртяхме прехода. Това се опитвам да ви разкажа. Ето, Свободна Европа се връща. Комунистите отново говорят за удържавяване на водещи предприятия и бизнеси. Тоест, най-хубавото, както знаем този израз пословичен, най-хубавото те първо предстои, скъпи приятели. И обещавам ви, утре ще потърся, между другото, няколко го намери, конкретното изказване, което гледам, че е възпалило Фейсбук от вчера и днес включително. Ако намери изказването на Корнелия, не знам в парламента или къде е говорила, моля ви, дайте един линк да се запозная, че малко съм прост и неинформиран по въпроса какво точно ни предвиждат другарите. За да мога и утре да го коментирам по-задълбочено. Но това е изпитвах като необходимост, тази радост да споделя с вас. Приятели, гответе се, комунистите се готвят за власт. При това, как като отново говорят за удържавяване на водещи предприятия. Да се надяваме, че като вземат властта, първо, да се надяваме, че няма да вземат властта. Но все пак, ако случайно пазарлъка, нали, двете БКП-та, БКП Живков и БКП Луканов, нали, Лукановото БКП е днешното БСП, Живковото БКП е партията на любимия ни премиер, как беше са? Доктор хонорис кауза, генерал-лейтенант Хаджи Бойко Борисов. Ако все пак, нали, между тях има някакъв пазарлък, окей, сега ние малко, нали, малко ще отстъпим, вие малко ще поуправлявате, нали, като управлявате един много неудачен ефемизъм за ще покрадете. Да, те си във властта, естествено, но поне се сменят. Първо, нали, един е отгоре, другия отдолу, после, нали, един е отдолу, пък първия е отгоре. В смисъл, малко така, почти еротична терминология използвам, но това е идеята. Нали. Така, този сандвич го обръщат. Нали. Един път така, друг път така. А е сандвич, защото участват повече от две конфигурации. Нали. Не са само БСП и ГЕРБ, а знаем, че обикновено пълнежа е или ДПС, или патриотите, които пък са сандвич с ДПС. Нали. Това е нашата, така, как да го кажа, вълнуваща, почти еротична политическа действителност, приятели. А защо почти еротична? Еми ще ви цитирам Антон Кутев. Защото социализма се предава, знае много добре как, по полов път, като спина. Той го каза, не аз. И това са негови думи. Така че, приятели, ето този спинозен полов път на консумиране на политиката в България ни довежда до тази ситуация, при която след 30 години, от 89-та до година ще стане 30 години точно, до сега, нали, ние отново започваме да говорим за удържавяване на водещи предприятия, отново се услушваме да слушаме Свободна Европа и най-вероятно отново ще излезем на площадите да викаме, да скачаме, кой не скача е червен, ще направим град на истината и други подобни неща. Това ни чака, такава ни е Орисията, както казах вчера, защото не забранихме на времето БКП-то, защото едни негодници, в прав текст го казвам и не се притеснявам от думите си, не всички, но водещ, голямата част от тях бяха негодници, се спазариха на една кръгла маса и абсолютно приеха доктрината на комунистическата партия тогава за така наречения мирен, безкръвен и без насилие преход.
Има го документирано, черно на бяло. На някои места в интернет човек може да намери архивите от разговорите на кръглата маса. И това се вижда. Всичките там негодници, които участваха от страна на БКП и голяма част от предателите, които участваха от така нареченото СДС тогава в ранните години, нали? За това говорят. Гарантират, даже уверяват. Мисля, че Жельо Желев беше един от тези, които уверяват, че не става дума за забрана на БКП. Защо бе, мой човек? Защо да не става дума за забрана на БКП? За партия, която е дошла по престъпен начин на власт, партия, която извършвала терористични актове, партия, която е отговорна за буквално за геноцид, за изтребление на българския народ, за изтребление на интелектуалците, на елита на българската нация, под предлог, че наказва, нали, хитлерофашистите. Защо да не бъде забранена? 30 години ние нямаме, не сме дали отговор на този въпрос. И се стига до там, че другарката Корнелия говори свободно за това, че държавата не трябва да изпуска контрол върху водещи предприятия или там бизнеси, или както и го нарича тя, на индустрия или нещо от рода. Надявам се, ще върнат кремиковци отново. Надявам се, ще върнат възможност задължително. И това е на Каракачанов мечтата, казармата. Да върнат задължителната наборната казарма. Да върнат възможността да сключиш 4 годишен договор да бачкаш в кремиковци, кремика, както му викаха на времето, за да замениш, нали, 4 години или 5 години, мисля, че беше работа в кремиковци, с работа в, с, вместо казарма, нали, да ходиш 2 години, отиваш 5 години в кремиковци. Хубаво е морските, там по морето, защото общо взето, нали, наборната военна служба беше съобразена в някаква степен, освен ако не си някакъв съвсем извън кастов, според комунистическата кастова система. Общо взето, при наборната военна служба се съобразяваха да си близо до региона, в който си роден, в който живееш ти и родителите ти. Нали, аз, примерно, съм служил в... Първо бях един месец в Плевен, после ме пратиха в Божурище, някак, съвсем близо до София беше. При това без никакви връзки, без нищо. Та морските, тия, които живеят по Черноморието, трябва да знаят, като гласуват за патриотите, като гласуват за комунистите, като гласуват за атакистите, като гласуват за всякаква измет политическа, трябва да знаят, че тогава службата морската беше 3 години. Значи, ако си късметлия да си в сухопътните, или какви се водят там, сухоземните войски, нали, 2 години, 4 месеца са задръжките, но морските бяха 3 години и там колко и 4-3 години и половина, може би, им се събираше сумарно военната служба. 3 години от живота ти отиваш, е така, и пей сърце. Трябва да знаят, ето тия неща трябва да ги знаят, а не да, нали, да. Какво вика, примерно, Симов, да речем? Често комунистите се подиграват, нали, с нас, които критикуваме миналото, нали, че винаги даваме за пример показните магазини и бананите. Не, много други неща можем да дадем за пример. Едно от тях е това. Младите хора трябва да знаят, по комунизма 3 години от живота си трябваше да ги жертват морските и 2 години, нали, от континентална част на България, нали, трябваше да ги жертват, да ги подарат на системата, на комунистическата система. Безплатно. Плащаха там няколко 2-3 лева ли беше заплатата на месец или нещо от рода. И като се уволниш, нали, там 2-3 месеца, 2 години по 24 месеца, по 2-3-4 лева, не си спомням колко беше, взимаш ни 50-100 лева, взимаш, нали, и викаш ура, това ти беше заплатата. Имаше такива неща. Приятели, това беше българската част на коментарите, радостната част отвъд океана. Кратък съм. Днес New York Times излиза с една много интересна редакционна статия, в която се посочва за пореден път, че веднага след избора на, само да намеря точния цитат, 2017, така, ето го, веднага след изборите, веднага след като беше новоизбран президент, все още беше президент-елект, мисля, че беше термина, е имало среща в неговия Тръмп Тауър в Ню Йорк, е имало среща на най-високо ниво на разузнавателните служби. И търся точния цитат, за да не ви подвеждам. На тази среща са присъствали тогавашния шеф на ЦРУ Джон Бренън, Джеймс Клапър, който тогава е бил директор на националното разузнаване, Роджерс, Майкъл Роджерс, който е бил директор на Националната агенция по сигурност, и други представители на цялата разузнавателна общност на практика,
са присъствали и са го брифирали именно по въпроса за руската намеса в изборите в щатите и за руските усилия да дестабилизират американското общество. Като при тази среща те са му предоставили безспорни, неопровержими доказателства, свързани с заповеди, които са отправили руски офицери, имейл кореспонденция и други документи, включително и са се позовали на много високо поставен топ секрет, строго секретен източник, приближен до Путин. И тогава заглавието, с което се поднася тази новина, е, че от самото начало Тръмп е, аз ще използвам тази думичка, неглижирал. По-подходящ или по-литературен превод, по-буквален е, как го кажа? Абе, неглижирал е достатъчно добра, са няма да търса, няма да правя литературен превод, нали, художествен превод. Още от самото начало, още от тази, може би, първа среща на толкова високо ниво между новоизбрания президент и шефовете на всички възможни разузнавателни служби и служби, свързани с вътрешната сигурност на Съединените щати, още от тогава той е пренебрегвал, неглижирал е съобщенията, които е получил, които имат един много ясен контекст, и тук цитирам отново, Путин се намеси. Цитирам дословно заглавието в Нью-Йорк Таймс. Всичко е стръгнало по заповед директно от, ще използвам това клише, господаря на Кремъл. И сега, приятели, представете си в този контекст, между другото, интересното е, че на предложението на демократите да бъде извикан на разпит, то не е разпита на интервю, да бъде извикан на преводача, личния преводач на Тръмп, който е присъствал на тази поверителна тайна среща, тя не е тайна, ми поверителна среща между Тръмп и Путин, само в присъствието на двамата преводачи, на която среща Тръмп не е разчитал на своя преводач, неговия преводач просто си е водил записки, а Тръмп е ползвал двупосочния превод на руския преводач, на преводача на Путин. Обърнете внимание, това е изключително интересно за мен. Феномен, впечатляващ феномен, който няма логическо обяснение, различно от конспиративните теории, защото както, примерно, американският преводач, руския не му е водещ език, така и на руския, пък английския не му е майчин език, нали, водещ език. Така че, да, Христо, целият зор на Путин е да докопа Браудър. Не мисля, че това е основният му, най-главният и единствен мотив, но той е доста водещ, но следа темата, тия дни ще я коментирам. Искам малко по-така да се почувствам подготвен, да видя за какво става дума. Видях, че днес Гари Каспаров сподели в профила си статия от Браудър. Така че тия дни ще го коментираме. Утре или в понеделник ще коментираме тази тема, обещавам. Но имам предвид друго. Обърнете внимание. Значи, службите информират Тръмп на базата на данни, които получават от Top Secret агент, приближен на Путин, а Тръмп от самото начало, още от мига, в който е бил информиран за това, вчера ви разказах, той си е така, веднага неговия екип са започнали да мислят не как да противодействат на това нещо, а как да представят пред медиите информацията, така че да спиннат проблема. Спин доктор, нали, знаете този термин какво означава, да го спиннат проблема, така че да излезе, че няма никакво влияние, не е имало въздействие. Намеса има, влияние няма. Въздействие има, намеса има, пардон, намеса има, последици няма, ефект няма. Това е била основната грижа. Тази грижа, преди повече от година, пък се обяснява логически с това, което Тръмп беше задраскал като изречение при своята спешна, нарочна пресконференция, предизвикана, която обясни там за лапсуса, който бил допуснал и след среща с Путин, общата им пресконференция. Изречението, което беше задраскал, беше да изправим пред правосъдието всички отговорни за тази намеса. Това нещо беше задраскано. Сега се замислете, не е ли логично да помислим дали наистина тези хипотези, свързани с това, че така, може би наистина агент на ГРУ е господаря на Белия дом в момента, то още от тогава, 7 януари, 6 януари 2017 година, Тръмп неглижира темата за руската намеса. И сега си представете, отива на четири очи с разработващия го офицер, офицер Путин, не му помня чина какъв беше на Путин, дали пък този топ секрет източник на службите вече не е компрометиран. Следете внимателно,
ако някой скоропостижно изпие чай с полони или се напръска с дезодорант, съдържащ новичок, отговора на въпроса мисля, че ще бъде недвусмислен. Приятели, това бяха радостните новини от днешния дълъг съботен ден в този не много вече кратък, само да видя колко, 25-минутен контракоментар. Оставаме заедно, не се разделяме. Утре отново ще обсъдим радостните новини от утрешния ден, а пък вие, ако искате, шервайте това видео, да се чуе, повече хора да разберат какви теми ни вълнуват. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до утре!